Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим едно изчистване на матрицата на любовта през рода, тъй като алгоритъмът е такъв, че не случайно едно време, когато са се взимали мъж и жена, много се е гледало от какъв род идва момичето, от какъв род идва момчето, тъй като абсолютно всяко нещо, което се е случило в рода на съответния човек, после се повтаря. Дали още на следващото поколение или в съответното след поколение 2, той има повторяемост. И вие всички ще видите, че примерно в рода има жена, която е била изоставена от мъжа си и после това се случва и на други жени. Също така е имало примерно момиче, което е измамено от мъж, било изгодено или там е била приластена и изоставена и после се случва същото. Както и родовите болести също се придават. От родови болести и цялостни влияния, предишната чистка, освобождаване от родов негатив работи много добре. Тя е хубаво да бъде слушана повече от един път. Също тази формула, която е дадена там, ще я приложим и тук. И тази формула е хубаво да си я използваме осъзнато. Принципът е такъв, че всяка душа, която не си изпълнила мисията и се е провалила, тя остава в рода като неупокоена душа и живите хора, т.е. ние и тези, които генетично или съдбоносно подхождаме на тези неупокоени души, ние за тях сме като портал. И 90% от решенията и нещата, които ни се случват, не са наши, а са нашите предци, които се изживяват чрез нас и ни вкарват на съответните години, ни вкарват в тяхната матрица. И нашата цел е да пращаме тези предци да се прираждат и да си плащат сами нещата и уроците, които не са си научили, те да си ги учат, а не чрез нас, тъй като когато човек се ражда, той си идва с раничката от миналите животи. И част от играта на самото прираждане е да се откопчим от системата на рода и да започнем своя живот. Така започваме. Първо ще направим диагностика, какви мъже и жени привличаме в своя живот, тъй като това ще бъде актуално за всички, и за мъже, и за жени. И ще се ликува Бога и богинята в човека, тъй като във всеки човек има и мъжко и женско начало и спрямо това нещо се привлича съответния партньор. Принципа на родовата чистка и отказването да плащаме кармични дългове чужди е следния, че всяко нещастие, което ни се случва, болест или всяко лошо нещо, което ни се стоварва на главата, то не е наше и ние казваме това не е мое и ги извикваме и ги успокояваме. И сега да видим матрицата любим, любима на мен и на всички, които ме слушате. Започваме с жената. При диагностика излезна жената вече и търсим мъжа. Жената, доколкото виждам, е напълно съсредоточена върху мъжа. Т.е. всички жени, които ще гледат този клип, имат един и същи проблем, че когато се влюбят, се забиват като кърфица в любовта, загърбват кариера, загърбват всичко, абсолютно ги поглъща мъжа и любовта. И най-често жената забравя за себе си, тъй като виждате ли, зад нея няма нищо и тя абсолютно се втренчва в мъжа и се посвещава изцяло. Вярна като куче, всеотдайна, жертвена, търси мъж, който да е грижовен и се посвещава изцяло на мъжа. Но това естествено поражда проблеми, тъй като мъжа в своята същност е вампир. И когато жената посвети цялата си енергия на него, тя му става безинтересна и затова най-честата ситуация, която се случва тук е,
че се среща мъж, с който нещата тръгват пламенно, става супер, мъжът показва огромно желание към жената и рязко кръц нещо изчезва. И сега се обръщаме първо към тези жени в моя род и в рода на всички, които ме слушат, които са били от векове принуждавани да служат на мъжете. Нямали са кариера, нямали са личен живот, посвещавали се изцяло на домакинството и не знаят как да реализират себе си и изпадат в фикс идея, любов и нищо друго. И целият свят се обсебва от мъжа и се започва да си мисли непрекъснато за него и се изпада в уязвима позиция. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И зад жената се възстанови матрицата на нейната кариера и независимост, когато тя осъзнава своята красота, своята цена и своята прелест. Извикваме всички мъже и жени, всички властни мъже, които са принуждавали жените да им служат, и всички жени, които са зависими били от мъжете, и всички мъже, които са били рязки, и всички, които са изоставили жените, които са ги нагрубявали, били, издевателствали и се отнасяли по какъвто и да било лош начин към жените в моя род или в рода на всички, които ме слушат. Всички тези лоши мъже, които не са били джентълмени и са имали лош крив характер, имали са пороци, като например пили са, били, изневерявали, изоставили жени, предавали, лъгали, мамили, разбивали сърца и изоставили без всякакви обяснения, били са резки. Всичките тези ситуации и тези мъже, които са участвали в тези ситуации, както всички потърпевши жени, ги извикваме от мой род и от рода на всички, които ме слушат, им казваме: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И какво се случва следващото? Привличаме мъже, които появяват се, голям плам, голямо нещо, големи приказки, и после се започва. Появил се, изчезнал, скарал се, млъкнал, разсърдил се, млъкнал, накривила му се шапката, изчезнал, скарал се с нас, защото не иска да поема отговорност, седи, клепи там, не знае какво иска, страл го от обвързване. Всички тези ситуации извикваме всички тези мъже и всички потърпевши жени от такива мъже, от мой род и от рода на всички, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И какво се случва нататък? Привличаме мъж, който обича да бъдем скрити от обществото. По една или друга причина привличаме мъже, които ушким имат сериозни намерения, разправя се, че ние сме заедно, в същото време в обществото се правят на свободни и са прекалено такива контактни, реват за свобода, съкън там нещо да ни стане, че да ни иде някъде или някой нещо да се опитва да му каже. И извикваме всички тези мъже и жени, които са имали поради някаква причина скрити връзки, били са в любовни триъгълници, били са жертва на забранени връзки, когато роднините ни са разрешавали, както и тези мъже, които по някакъв начин са ги женили на сила, и жените също. И им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. И вече се стабилизира, така че мъжа да бъде стабилен,
да показва жената в обществото с гордост и да я цени. И сега ще проследим как се развива връзката. Когато вече сме привлякли партньора, какво се случва и какви проблеми се случват във връзката. И ще освободим всички. И по същата причина, по същия алгоритъм, който тук ви давам, всеки един от нас и от вас може да работи и да упокоява своите предци и да излиза само от матрицата, тъй като това вече се зависи от нас. Не случайно в църквата има такъв ритуал, в който се казва, че трябва да се упокояват мъртвеците. И всяко поколение било длъжно да се грижи за тези, които са си отишли. Преди се е случвало много лесно, тъй като са ги изгаряли, когато човек го изгорят, той много бързо отива в отвъдното, а когато ги закопват в земята, засядат. И така продължаваме. Какво има в отношенията? Когато се започват отношения, се почват тук и хитрости, манипулации, когато се прилагат различни тактики, както в днешно време има, например, семинарчета. И аз тези дни се записах на един семинар, в който ми се изправя косичката и слушам как мъжете ги учат да връзват жените. Как да ги манипулират и как да ги карат да тичат след тях. А жените са ги учили тяхните баби, има и такива семинари и там всичко е: ако направя така, той ще направи еди как си, така ще му кажа, така ще го поставя, после ще се поява, после ще изчезна и прочее. Това са всички тези манипулации, лъжи, хитрости, когато хората се надцакват и по заобиколен начин стигат един до друг или получават чрез манипулации всичко, което искат един от друг. Това не е правилно. И казваме така на всички мои предци и мъже и жени, които са били в програмата лисица, интрига, лицемерие, манипулация, измама, лъжа, и потърпевшите и тези, които са правили това нещо, както и от рода на всички, които ме слушат, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. Това тук е също и предателството и изневярата. И извиквам всички мъже и жени от моя род, и тези, които са изневерявали, и тези, които са били потърпевши от изневярата, както и всички предци на хората, които ме слушат със същите проблеми, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. И се възстанови идеята за общ дом, за сериозни и чисти отношения. Мъжа може вече да се среща, дълбоки чувства. И какво се случва? Значи всичко в връзката започва с така: с голяма страст, мъжът е много напорист, сваля звезди, много желае жената, показва първоначално чувство, изведнъж кръц, не знае какво да прави, отказва да взима решения, или се появява още някоя там до синея и той сега се чуди ти ли си или не си ти, или тук майка му почва да му пречи и той не знае какво иска. И казваме така на всички предци мои и мъже и жени, които са държали своите половинки в несигурност, както и потърпевшите от тази ситуация развилка, когато жената или мъжа, които са обичали другия човек, са висяли във въздуха и не са знаели какво ще се случва с тях и са били в шок и притеснение. Им казваме така, как призоваваме също и всички от рода, всички мъже и жени от рода на хората, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни,
така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим. Амин. И се отвори вече късмета, когато мъжът знае, че жената му е съдба, че иска да бъде точно с нея, че тя е най-красивата и всичко е както трябва. Какво би попречило? Страхливците, които ги е страх да обичат и да бъдат обичани. И се започва, тръгва всичко както трябва и изведнъж нашия се оплашва, че се е влюбил и се почват простоти, номера, отблъскване, криене. Викаме всички предци и мъже и жени от мой род, както от рода на всички, които ме слушат, които имат страх от любовта, били са разочаровани, били са изоставени, които са в програмата Разбито сърце или Споделена любов и въобще са били с невъзможна любов и са всячески разочаровани от любовта. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим. Амин. И от тук, тъй като пълно изцеление от всички любовни травми и страха от обвързване и любов на всички мъже, които биха решили да бъдат с мен или с приятелките, които ме слушат, както и мъжете, които ме слушат, пълно изцеление и освобождаване на всички страхове в любовта. Тъй като заради нашите предци се е случвало така, че ние сме изживявали вече такива тежки истории и лекуваме тези последствия. И на къде се отива, както върват всички тук истории, и изведнъж на мъжа му се появяват препятствия в любовта. И тези препятствия може да се, че изведнъж се оказва, че е женен, или че, както ушкиме с вас, появи се някоя друга и той ви зареже, отива при нея. Или му се появяват финансови проблеми, или майка му там почва да се меси, някой се разболява, той се разболява, или трябва да се грижи за сестра си, за брат си, за майка си, за леля си, за стринка си, или трябва да заминава в чужбина. И все са такива ситуации, които създават препятствия в любовта. И викаме така: на всички мои предци и мъже и жени, които са имали препятствия в любовта и са били потърпевши от тези препятствия, както и всички жени, както и всички мъже и жени от родовете на всички, които ме слушат, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим. Амин. И се смениха нещата на букет, романтика, ухажване, грижа от страна на мъжа и смелост. И вече може да има дългосрочни прекрасни отношения мъжа с жената. Сега отиваме от другата страна при богинята, за да видим жената какви проблеми има. Жената започва с романтика и мечта за любов. И на къде отива? На загуби. Жената винаги влиза с страх във връзката, тъй като я е страх, че ще я зарежат, тъй като заради предците си 100% вече се е предавали, изневерявали, загубвала е мъжа. И правим така. Извикваме всички мои предци и мъже и жени, и всички предци на всички, които ме слушат, и мъже и жени, които са били в програмата загуба, изоставяне, разруха, когато е трябвало да си започва живота отново и всичките ти мечти са разбити и е имало загуби всякакви, когато примерно е случила жената на Алфонс и той я изнудвал за пари, използвал я, когато мъжът е дошъл и просто се подиграл с чувствата на жената, когато е отишъл при друга жена, зарязал я е дали с деца, дали бременна, дали в началото на връзката без всякакви обяснения. Въобще с цялата програма загуби
и я анулираме, като казваме на моите предци, на вашите предци следното, които са участвали в тази програма. Аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И как се смени картината? Страх. Това е когато в миналото се е случвало така, че нашите предци са изпадали, особено жените, в състояние, когато не са знаели по време на война. Примерно мъжът отивал на война, жената не е знаела дали той ще се върне. Или когато е била сгодена за момък, пък той я оставил и се е чудил дали да вземе и нея или някоя друга. Случаите, когато мъжът приластил момичето и тя вече е уязвима, тъй като не се знае дали той ще вземе или ще я опозори. Или когато е бременна и не знае дали той ще я вземе. Всичките тези висящи състояния, когато жената не знае какво се случва между нея и мъжа и няма сигурност, че да, това ще е тя, и той прави така, че изчезва, недоволен е, не дава чувство за сигурност. Извикваме всички тези предци, мои и мъже и жени, както и на всички, които ме слушат, участвали в програмата Несигурност, страх и висене във въздуха, когато не знаеш дали ще те избират и какво ще се случва с теб или връзката, която имаш, или с децата ти. Всичката несигурност, всичкия страх в любовта и личния и семейен живот. И казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И не като темат мишки тук, който излезе, изяжда всички проблеми и примахва последствията от програмите, които са оставили нашите предци на нас. И жената вече може да има семейство и да отвори сърцето си така, че да се чувства сигурна и да внушава също на мъжа сигурност, че тя е най-добрата. И да отива към ново начало и раждане на деца. И да се радва на слънце, радост, щастие, семейно щастие. Да бъде ценена, да се чувства обичана и да отива към сбъдване на мечтите. Какво би попречило на жената да бъде щастлива? Когато привлича мъж, който не иска сериозни отношения или я ползва известно време, има страх от обвързване и отказва да вземе отговорност. Когато отношенията тръгват до някаква степен, развиват се и после забиват на едно място, когато мъжа почва: ти ме обсебваш, аз не съм готов да се ожена, ама ти сега не знам какво ще става с нас, остави ма да помисля, не ма напъва и прочее. Когато мъжа ползва и иска не безотговорни отношения, базирани само на секс, и иска само да ползва, без да дава. И викаме всички тези мъже и жени от мой род, мъжете, които така са правили, и жените, които са били потърпевши от това нещо, както и мъжете и жените в същата ситуация на всички, които ме слушат. И им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни, така да бъде в веки веков. Амин. И не като тема мечка го активирам, да разкъса всички препятствия за щастие на жените, да примахне всичките програми на ниско самочувствие, неувереност и страх, и нека всяка една жена от днес нататък бъде принцеса и си знае цената и получава от мъжа всичко и нито капка по-малко. Така да бъде във веки веков. Амин. Активирам чистката мечка, която ще продължи толкова дълго, колкото е необходимо.
Какво свързва вече мъжа и жената? Стабилност и общи планове и пръстен. Какво ги разделя? Комуникацията, липса на комуникация. Извикваме всички мъже и жени от мой род, както и мъжете и жените от рода на всички, които ме слушат, които са имали проблеми с комуникацията, не са се разбирали или са замлъквали, затваряли себе си, или както в по-нови времена се е случвало така, че са писали или не са писали. Всички проблеми в комуникацията, когато не се знае, ще се обади или няма ли да се обади, тази програма се примахва и казваме: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Мъжът вече е борбен и може да се бори за нас. Само че тук са всичките илюзии, когато мъжът е с такъв характер: буреносен, скандален, крещи, сърди се, затваря се в себе си, наказва жената с мълчание, наказва жената с липса на секс. Въобще всички буреносни мъже и жени, скандални, срадливи, както и потърпевшите от тези хора, от моя род, както от рода на всички, които ме слушат, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И мъжът вече е спокоен, верен, не изневерява, обожава жена си и се старае всячески да й угажда. Какво отива на сърцето на жената? Това е когато жената е с много лоши корени, където жените в нейния род са били потърпевши и самата жена има ужас от мъжа, няма му никакво доверие и е готова всеки един момент да си тръгне и се пази и се крие от мъжа, тъй като тя не му вярва и непрекъснато или го ревнува, или го дебни. Това се случва от страх, когато непрекъснато се интересува къде е или има зависимост и не може без него. Това се дължи на всички мъже и жени в рода, които са страдали и са неупокоени и страдат по какъвто и да било начин. Това е насилие. Ти, които са били насилвани, бити, изнасилвани, убити, тези, които са загубили деца, тези, които са загубили мъж, вдовиците. Това е било много често по време на войни. И казваме на всички мъже и жени в тази ситуация гроб и смърт, които са били в мой род и в рода на всички, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Това е също, имате подобна програма, когато влизате във връзката, смисълта, че тази връзка 100% няма да я бъде, по някое време вас ще ви зарежат и хората, които имат подобен проблем, много често репетират как достойно ще реагират, когато ги зарязват. И това е чувството на самота, когато жената се чувства необичана, недостатъчно внимание, смята, че се отделя от мъжа, но това е вътрешно чувство на самота и не зависи от това дали има мъж или дали няма мъж. И следователно жената, когато има такава програма, венец безбрачие или програма на самота, самотник, очаква мъжа да я направи щастлива. Голяма вина за това състояние на хората имат приказките, където казват, че са оженили, заживели щастливо и се внушава една лъжлива история, в която хората си мислят, че едва ли не като се ожениш всичко ще е празник. А истината е, че хората се събират
заедно, за да се учат да си партнират. И никой не е казал, че ще е лесно. Даже това е пътя на израстването. И истината е, че се събираме с друг човек, за да решаваме проблеми, които не бихме имали, ако бяхме сами. Тази програма се образува също и от това, че много хора от нашите предци са оставали сираци, или са били изоставени, или са били в такива семейства огромни, когато родителите просто не са могли да им обръщат нужното внимание. А също така има едно старо поверие, в което се казва, че дете се пригръща и целува само докато спи, не бива да знае, че е обичано. И тази програма се придава просто от предците и както родителите са били възпитани, така се възпитават и те така възпитават и своите деца. И затова извикваме всички мои предци и мъже и жени, които са били изоставени, които са били сираци, които са овдовявали, които са оставали стари моми и ергени, които са били отритвани от обществото по какъвто и да било начин, и тези, които са били аутсайдери и не са се вписвали никъде, никой не ги е разбирал, както и всички от родовете и всички хора от рода на тези, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И се възстанови хармонията. И възникна следващия проблем. Когато мъжа и жената си говорят на пук, неща, които не мислят и просто се карат и си говорят всякакви глупости. Извиквам всички мъже и жени от моя род, които са страдали от програмата празнословие и натлъци и говорене на простотии, както и всички от родовете на хората, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. И сега вече, когато успокояваме тези предци, колкото и да сте бясни на мъжа си мислиш, че е идиот, няма да имате нуждата да му го кажете. Както и ще се контролирате от всякакви други изяви. И вече има приятелство и работа в екип. И какво казват висшите сили, какъв им е пътя и развръзката? Скандали. Караници, когато се изпокарват и се разделят заради това нещо, или нон-стоп ежедневно има скандали и терор в къщи. Викаме всички мои предци и мъже и жени, както тези, които са крещяли, така и тези, които са били потърпевши, както и всички предци на приятелите, които ме слушат. Им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Това са всички кармични връзки. Когато в родовете има мъже, които пият, бият, сложни характери, сложни ситуации, такива връзки, които са с него лошо, а без него още по-лошо. Всички такива кармични истории и страдания, когато жената е била принудена да търпи мъжа, без значение какъв е той или обратното, викаме всички тези мъже и жени, и тези, които са били ужасни, и тези, които е трябвало да търпат, и всички, които не са си научили уроците и са позволявали гавра със себе си. И също така и всички от родовете в същата програма на хората, които ме слушат, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Това примахва и всичките тези неща на садомазо във връзките, когато се изпитва удоволствие да тероризираш партньора си, тъй като много мъже смятат, че любовта е болка и умишлено тероризират жената.
Има и такива жени. Викаме всички мои предци, и мъже и жени, както и предците на всички, които ме слушат, които имат такива родови корени. Когато се придава лош характер от род на род и се чува той същия като майка му или като дядо му и нищо не може да направи със себе си, напротив, може. Извикваме всички тези ситуации, гнили родословни корени на всички предци с лоши качества, болести и всякакви емоционални и ментални проблеми, както физически, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна, вие сте свободни, така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. Както това се отнася за всички, които ме слушат. Активира се. И програмата Змия. Програмата Змия е когато има отвратителна свикърва или отвратителна тъща или любовница, трети човек, който присъства в живота на влюбените, или идва и отнема мъжа и се получава любовен триъгълник, без значение какъв е, както и приятелка-предателка, която клевети, прави интриги и всякакви хора, които се стараят да разделят влюбените. Това е програма Змия. И викам всички хора от мой род, и мъже и жени, които са били потърпевши от програмата Змия, както и всички участници в нея, както и родовете и предците на всички, които ме слушат в същата програма, им казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И това са всички ситуации, когато хората са заедно и обществото и всички се опитват да ги разделят. Това са магичните войни, когато се правят магии за раздели, когато се вредителства, както и всички предателства, удари в гърба, удари в сърцето. И извиквам всички мои предци, и мъже и жени, и тези, които са участвали, и тези, които са потърпевши, както предците на всички, които ме слушат, с програмата Магична война, борба и война за мъж или за жена, предателства, удари в сърцето, неочаквано, когато някой си тръгва, шок, смърт, убийства и всякакви престъпления и гадости, както и магиосниците, колдуните и цялата ситуация. Те не са наши и казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде в веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И се възстанови щастливата съдба, така че мъже и жената да са по съдба и да имат свой избор. Не с проблемите от рода, а когато решават сами. Но тук тази карта, тя може да ни отвори пътя и към нас самите в миналите си животи, тъй като по квантовата физика и магия във Вселената времето не съществува и когато се погледнат нещата отгоре, той като една огромна матрица с различни разделчета и се оказва, че това, което наричаме минал живот или наше бъдеще, то съществува успоредно с нас. Просто ние не можем да го възприемем и можем да кажем на себе си, без значение в какво проявление сме, дали мъжко или женско, и където и да сме било, на всички нива, на всички жития, бития, времена и измерения, и си казваме така: аз ви чувам и ви разбирам и много ви обичам, но аз имам свой живот, а вие свой. Аз съм свободна и вие сте свободни. Така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И другата техника е такава, че тук в програмата Змия вкарваме всички наши врагове, които са открити, които ни вредят по какъвто и да било начин. И тъй като на врага не бива да се прощава, се казва така: когато искате да се отървете от него, искате да го дадете на Божия съд,
му казваш така: Бог да ти прости, амин. И точка. И аз съм свободна, и ти си свободен, аз имам свой живот, ти свой. Така да бъде во веки веков, амин. Предавам те на Божието правосъдие. И в живота на този човек веднага започват да се случват различни красоти, защото вие не се занимавате с него и ние не сме богове за да прощаваме. Така че, когато се сърдим на друг човек, ние се сърдим единствено на себе си, прошка дължим само на себе си. Това беше от мен, приятели. Сега да завършим. Което казах да се унищожи, да се унищожи. Което казах да се изцели, да се изцели. Което казах да се промени, да се промени. И както казах, така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И нека каналите работят толкова дълго, колкото необходимо до пълното упокояване, освобождаване на всички неупокоени души от моя род, както труда на всички, които ме слушат, след което да се освободят с любов и благодарност. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. До нови срещи и използвайте техниката самостоятелно, когато почувствате, ще видите, че когато почувствате гняв, ревност, страх или каквото и да била негативна емоция, казвате, че тя не е ваша и тя приключва след като упокоите предците. Също така се отслабва и може да се моделира тялото, тъй като дори килограмите не са наши. Както виждате, проблемите с килограмите върват по един и същи начин, както напълнява майка ви, така напълнява баба ви. Това също не са наши проблеми и може да се моделира тялото по същия начин. Тази техника дава необятни възможности за този, който иска да работи и да преуспява. Така че ви пожелавам ви успех и до нови срещи. Чао, чао!